tu radio. Matra. Gure. Иде и говори докат караш! Внимателно пешеходците! Ще продължим наляво. Малко по-плавно карай, какойто и нещо! Телефона, таблета падна тука! Аз изпитваш ли съм или... Внимавай. Ай давай, какво чакаш, бе! По-бавно, по-бавно, не сме на състезание! Иде се смя! Къде, къде? Продължаваме направо! Що ми ти казвам посока, значи продължаваме направо! Добре, хубаво караш. Сега завиваме надясно! Внимавай пешеходците! Внимавай пешеходците, ти казах! Ей, ще ги блъсни! Тук трябва да падиш дистанция сега! Е, жената слиза от таксито! Де се набиш таксито? Как ще го изпревариш? А тъй! Абе, ми гача, ко ни даваш, като ти спреварваш, бе! Училище тук е по-бавно легнал, полица има! Внимавай! Е, ще завива човека, ще завива! Дай му го блъсти, зуска, бе, пиян! Внимавай, пешеходци! Отбий тука, късай!